да продължим да си говорим за различните нива на аза и за хармонизацията на този аз. Ние допуснахме в предните ни обучения и съответно в предните ни срещи, че нямаме просто един плосък или едноизмерен аз, а имаме многоизмерен аз. И съответно този многоизмерен аз има различни слоеве. Тези слоеве не са статични, те са динамични. Тоест, те се променят. Това е слоя на емоционалния ни аз или мястото, на което произвеждаме емоции. Това е интелектуалния аз или слоя на интелектуалния аз. Ментален го наричат някой или умствения ни аз. И съответно, това е физическия ни аз. Това е физическото тяло. Казахме, че ние не толкова сме тялото, колкото сме аз. Големия ни аз или интегралния ни аз, многоизмерния ни аз и тялото, което е всъщност телесния ни аз. И съответно, когато искаме да развиваме щастие или когато искаме да развиваме здраве, когато искаме да развиваме добри отношения с другите, много е важно да разбираме, че си имаме работа с някои от пластовете на този многоизмерен аз, а не просто с така наречения аз или аз-аз. Тоест, какво правим? Превръщаме се в менеджери, превръщаме се в водачи, в лидери. Започваме да разбираме, че не сме наблюдаваното, а сме наблюдателя. Не сме болното тяло или проблемното тяло, а по-скоро сме лекуващия, разбиращия това тяло. Ние сме учените, ние сме артистите, които изследват реалността на телата и съответно реалността на ума, реалността на емоцията или на емоционалния ум. Социалния аз е един от пластовете, които са ни много-много важни и съответно ние имаме да разбираме, че това, което взаимодейства в света, не е просто тялото ни, не е просто прическата ни, визията ни, това е социалния аз. Тоест, това е един по-скоро сложен комплекс. Още един пример, вместо това да е една къщичка, да кажем тялото ни да е къщичка, това по-скоро е кварталче от много къщички. Има си алейки, има си улички, има си дворчета, има градинки, естествено, че има и кофи за буклук или има запуснати къщички, има съответно не толкова запуснати или в момента биват ремонтирани, някои са образцови или такива харесвани, достойни за подражание. Защо изобщо говорим за това? Защото децата ни живеят в вече доста по-усложнен свят. Ние самите живеем в доста по-усложнен свят и при положение, че такъв тип мислене или такъв тип психология вече заляга в анимационните филмчета, които са за масова употреба, при положение, че огромни хитове, нека да кажем, блокбъстъри, филмови, супер успешни продукции, които са част от съзнанието на децата, част от ежедневието на децата, при положение, че те представят живота по този начин, при положение, че те представят и възрастните, и малките, и извънземните, и животните, с тези нива на разбиране, да ги наречем саморефлексия. Мисля, че имаме малко работа. Не забравяме, че това, което ни обкръжава, е създадено от някого. И ако ние изоставаме, както в момента изоставаме, като учители, като родители, като библиотечни работници, като, ако щете, производители на някакъв вид информация, ако ние изоставаме от световните трендове, които диктуват условията, не забравяйте, това не е просто мода. Защото човек естествено, разумно може да си каже, аз не се налага да скачам по всяка мода. Но ако си направим труда да проверим старите философски трудове, или ако щете философите от древността, ако си направим труда не в десетилетията, а в хилядолетията да надникнем кое е било важно и актуално, ще открием същите теми. Тоест, независимо дали става въпрос за драматургия, дали става въпрос за литература, дали става въпрос за философия, след Христа или преди Христа, преди или след новата ера, след като монотеизма става, как да кажа, доминиращата религия по света или преди това, тези теми винаги са били актуални. И човечеството, бих казал, че върви към една интеграция или реинтеграция на старото знание. Хората, които правят комикси, хората, които правят филми, хората, които правят игри, особено игри, обърнете внимание, така речния мултиплеер,
игрите, които децата все повече и повече играят, младите хора все повече и повече играят или пък са играли с години, тези мултиплеери по цял свят, т.е. за тези от вас, които не знаят, децата използват средството си, може да е голям компютър, настолен или може да е мобилен, може да е лаптоп, ноутбук, както и да се нарича, може да е таблет или телефон дори, но те използват за да се включат като една играеща точка или работна точка, терминал със своя потребител, своето потребителско име, понякога те влизат в игри, които се играят на сървъри, игрови сървъри, които са хиляди сървъри и понякога в един регион може да има десетки сървъри, които обслужват така наречената мултиплеер игра или съответно множество играчи да играят на дадено ниво, да гонят определен вид мисия, да я постигат. Защо го казвам? Защото ако в един град, например, имате 10 сървъра и децата ни се закачат за тях, представете ли си всъщност колко точки, колко хъба има на такъв тип игрова активност? Но тази игрова активност не е просто игрова активност, защото децата ни мислят, децата ни мечтаят, децата ни планират, децата ни не помръдват, ако се загледате. Или възрастните също, разбира се. Геймерите на 50 години си делят такъв тип пространства с децата на 8. Така че, какво се оказва, нали? Че, вижте, ние не помръдваме с часове или наблюдавайте как децата ви се държат, но те влизат в режим на взаимосвързаност, интелектуална, емоционална, физическа, ако щете, този седящ начин на живот или пък недостатъчно активен, хигиената или липсата на такава, добрата диета или липсата на такава, всичко това се превръща в функция на тяхната виртуална активност. Тази виртуална активност е мобилизираща целия им ресурс. Не съм забравил за какво говорим. Продължаваме да говорим за интегралния аз или за цялостния аз. Обърнете внимание, нашите деца биват мобилизирани. Момичетата ни биват мобилизирани. Не само момчета, те играят стратегически игри, военни игри, те играят интернационални, глобални игри. Те са мобилизирани. Те са икономически агенти. Те са индустриални агенти в един свят, за който вие не знаете нищо. Освен ако не играете с тях и не сте в един и същи клан, ако не сте в една съща гилдия. За който от вас не знае какво е клан и гилдия, това са обединения, към които се присъединяваш, за да можеш да играеш в такъв режим с множество играчи. Значи в една страна може да има десетки гилдии или кланове, може да има стотици и дори хиляди, зависи от играта. Детето ти може да е на 8 години и да ходи на война. И на тебе ти звучи странно, но детето ходи на война и то участва в взимането на решение. Някои от децата ни строят, знаете може би за Майнкрафт, но чували сте може би, но един свят, в който ти не е ясно какво си строител или миньор, човекът, който продава тази игра, я продава за 4 милиарда, който е създател на тази игра, мисля, че в момента все още е собственост на Microsoft или на някои от нейните подразделения или конгломерати, не знам как да се изразя коректно, но разбирате какво имам предвид. Ако допускам грешки, естествено, разчитам на вашата толерантност, на вашата снисходителност, но пак обръщам внимание, че всъщност нашите деца биват абсолютно ползвани. И биват ползвани от огромни консорциуми, от огромни мисловни тръстове, think tankове, образования, ако щете, фабрики, пълни с хора, които мислят само това. Това са дизайнери, те не са просто дизайнери на софтуер, това не са просто дизайнери на хардуер, това са дизайнери на потребителско поведение. Искам да ви обърна внимание, потребителско поведение. User Experience Designer, User Experience Engineer. Аз самият, Ясен Николов, който води тези обучения и който се занимава с тези системи за развитие, личностно и организационно развитие, бих ви казал, че работя над 10 години, може би дори над 15 години с така нареченото потребителско поведение и има хора, които не само това са учили, а това работят. Има хора, които получават 10 000 годишно, има хора, които получават 100 000 или дори 10 милиона годишно, за да дизайнират, за да правят модата, за да инженират определен вид поведение. Социално поведение. То е виртуално,
защото голяма част от това поведение не бива видимо в света и не бива осезаемо или веществено наблюдавано или удостоверявано от външните хора, нека да кажем, и хората във външния им свят. Но не забравяйте, че това не означава, че те не са постоянно активни. Тоест тези хора са активни в рамките на тяхното устройство, в рамките на хардуерното устройство. То е като вход, то е като терминал, през който те преминават. Те са активни в тази капсула, в която пътуват, през този сървър, през който преминават. Те са активни с часове. И някой непрекъснато ги управлява. Някой ги менажира. Защо трябва да говорим за всичко това? Защото ние също сме активни участници в такъв тип дизайнирани и инженирани интеракции. Някой непрекъснато ни стимулира, някой непрекъснато ни предлага санкция, някой непрекъснато ни предлага стимул и награда. Защо да влезем в Facebook? Защо да влезем в YouTube? Защо да четем новина? Така наречените кликбейтове. Тоест, някой ни пуска стръв, за да натиснем. Някой ни пуска стръв, заглавие, новина, независимо дали става въпрос за телевизионна новина, или съответно вестникарска, дали става въпрос за уебсайт, известно име, известна фигура, нас непрекъснато ни стимулират вече с световни величия, с световни знаменитости. Някой го мисли. Някой го мисли. Уверявам ви, има хора, които работят за милиони, има хора, които работят за милиарди, за да могат да ни управляват. Един от синонимите на това управление е манипулация. Манипулация. Друг синоним, който се използва, не знам дали сте чували такъв тип, е фермерство. Точно както земеделците или животновъдите занимават с земеделие и съответно отглеждат определени реколти, видове продукция, плодове, зеленчуци или съответно определени добитък, ние също биваме отглеждани като добитък. Същият е термин, разбирате ли? Фарминг се нарича. И така, не забравяйте, че има малки организации, понякога те започват в гараж, понякога започват от две или три момчета, които имат идеята да завладеят света или да направят нещо велико в света, да се наложат в света, да си избият комплексите в света. Може би и аз също съм такъв и вие. Но някои от нас успяват или някои от тези хора успяват. Постепенно тези хора привличат вниманието на големи, средни първо инвеститори, после на големи инвеститори, понякога чудовищно големи инвеститори. И в някои от тези случаи хората, които са създали един мини проект за завладяване на света, получават наистина чудовищни нива на власт, чудовищни нива на проникване в света, нива на въздействие. И ако се чуете дали това е така, само си помислете за Марк Зукърбърг, който доскоро беше, може би, просто един младеж или дете дори. И съответно обърнете внимание как той беше подложен на кръстосан разпит вид интервю от двете нива, долната и горната камера, или както и да се нарича в Съединените щати, но имате много сериозен прецедент в света, в който едно дете или един човек, един единствен човек, става влиятелен за всеки трети или всеки четвърти в света. Знаете, предполагаемо над 2 милиарда души, над 2 милиарда жители на Земята имат това влияние и съответно са част и техния живот е част от живота в Facebook. Facebook е ниво на реалност вече. И YouTube е ниво на реалност. Мрежите са ниво на реалност. Не само телевизията и медиите вече са ниво на социална реалност. Както виждате, хардуера, софтуера, социалните мрежи са място, на което ние ходим на работа. Място, на което ние продуцираме някакъв вид стока. Съответно, ние потребяваме някакъв вид стока. На вас може да ви изглежда, че тази стока не винаги са маратонки или храна или нещо, което нас ни засяга, но всъщност точно на тези невидими нива, на тези фини нива, ние много сериозно сме ангажирани. И в информационното общество стоките биват информационни, услугите биват информационни. И не подценявайте факта, че вие самите сте пазар на търсене и предлагане на информационна стока и услуга. Не забравяйте, че вие самите сте агенти, вие самите сте актьори, това са системни, в смисъл на системни агенти и системни актьори,
на такъв тип места. Вие сте самите пазар, но вие сте и фабрики за, за такова продукция, съответно, потребление. И не подценявайте това, че и децата, и всички около вас са такива, както и всички тук в момента. Така че, ако ние изоставаме от тази картина, ако ние пропуснем да разберем всичко това, ние рискуваме. И то много сериозно рискуваме. Това, което е актуално от хилядолетия, сега е абсолютно активно. И съответно проблемите, които е имал да решава човек от хилядолетия, сега много сериозно биват, как да кажа, активирани, биват катализирани. На нас ни се налага да променим отношението си, налага ни се да напреднем, налага ни се да еволюираме, налага ни се да акселерираме развитието си. Не забравяйте тази информационна акселерация на децата, тази информационна акселерация, хардуерна, софтуерна, социално-мрежова, глобалистка или глобална, психологическа включително, саморефлективна акселерация на, на, на новите поколения, тя ни показва каква работа имаме да свършим. Това е огромен масив от работа. И ако ние продължаваме и като индивиди, и като институции, и като физически и юридически лица да изоставаме, ако ние пропускаме да развиваме етика, морал, интелект, философия, жизнена перспектива, тогава просто ще попаднем или в хаос, или в тотално безгранично безсилие, би го нарекал. Така че молбата ми е отново да си дадем сметка колко са способни всички, колко са активни, как Катар и Оман и арабските мирства се борят за, за влияние над нашите близки, точно както и хората в далечни земи, независимо дали става въпрос за Пало-Алто, дали става въпрос за Калифорния, Флорида, Нью-Йорк, може би Русия, всякакъв вид хибридни войни, те не се водят просто между великите сили, тези хибридни войни се водят за вниманието, за съдбата, за съдбите на нашите близки и за нас самите. Някой може да каже, това са войните между доброто и злото. И да, до известна степен бихме могли да кажем, че такава хипотеза също е възможна или за някой от нас валидна, но тя е по-интензивна от всякога. И така, ние ставаме части от едни нови империи. И това не са Римската и Византийската или Османската империи. Ние говорим за едни глобални империи. Дали ще ги наречем империи на доброто и градежа, или свободата и правото, или империи на злото, деструкцията и съответно на подчинение, потисничество, дали това са информационни обетовани земи и информационни диктатури, в крайна сметка зависи от нас. Не бих казал, че чертата е теглена, не бих казал, че дори само си помислете за тези 17-18 минути, наблюдавам си часовника, в момента, в който ние дори не знаем за това. Само преди 20 минути тези теми не бяха изобщо на карта. Изобщо това ниво на реалност не беше мислимо от нас. Ние нямаме такава визия. Ние не мислим в такава последователност. Ние не мислим в такава причинно-следственост, причинно-следствен контекст. А в момента, в който пропуснем това, пропуснем да разгърнем мисленето си, пропуснем да разгърнем дебата си, всъщност ние какво сме? Ние очевидно сме само в нечий чужд контекст. Не ние управляваме, биваме управлявани. Не ние стимулираме, а биваме стимулирани. И обръщам ви внимание за вас лично и за света, на който държите. Има позитивна стимулация, но има и негативна стимулация. Има повдигащо говорене, мислене но, или социални интеракции, но има и поробващи, свалящи, деградиращи, рестриктивни, рецесивни, толкова неща можем да кажем за всичко това. Така че, моля ви, нека да обновим мисленето си за себе си, да разберем, че сме субординирани, ние сме подчинени на една грандиозна динамика, свръхкомплицирана динамика, която има различни центрове, тя има различни генштабове. Тези империи и тези активни властови как да кажа, позиции и центрове, те имат своята активност. Дали ще са във Франция, Германия, в Близкия изток, Китай, Индия, не забравяйте, Кореите, Тайланд, имат толкова много интереси, Великобритания, бившите колониални сили, но и новите жадуващи за власт и за влияние
не просто страни, а както вече разбирате, организации, корпорации. Включително неправителствените организации или съответно мрежите от неправителствени организации, които са толкова влиятелни, както забелязвате, особено с финансови и банкови инструменти на тяхна страна. Да не пропускаме престъпните олигархи, да не пропускаме хората, които са жадни да експлоатират за пари създаването или създаващите нови валути, нови идеи, така наречените криптовалути или блокчейн, както и да е технология, всяка нова технология. И не забравяйте, всеки, който измисли нещо ново, се опитва да диктува условията в света. Всеки нов играч на пазара на сила или на власт започва да предоговорира условията в света. И ние имаме да разберем всичко това. Ние имаме да го помислим. Защо? Защото някъде там личната ни свобода, личното ни щастие, личното ни благоденствие е на карта. Може би е под изпитание, може би е в риск. И същото важи за хората, на които държим, които обичаме, децата ни, близките ни, родителите ни, партньорите ни, съпрузите ни, съпругите ни, както и да го наричаме това. В каквито интеракции, приятелите ни, в крайна сметка, изкушенията са повече от всякога, конкуренцията е повече от всякога. Да, шансовете за добро са повече от всякога, но шансовете за зло също. Победата би могла да бъде факт, но и загубите също. И така, всички добри неща се увеличават, умножават, но и не толкова добрите, неутралните също, нали? Така че мислете за това и когато говорим за интегралния аз, обърнете внимание, този интегрален аз бива интензивно използван. Говорихме си за социален инженеринг, говорихме си за силите, които се опитват да владеят света ни. Някои от тези хора, които се опитват да владеят света, са ветерани, може би, или пък са продукт на огромни организации, корпорации, университети и политически интереси или наднационални политически интереси, скрити графици, адженди или както там се нарича, договорки, но други са просто едни хлапети, пакостници или малолетни престъпници, които искат да се преборят за тяхното си място. Това са новите мафии, това са новите престъпни поколения и не е задължително да се биеш на улицата, за да имаш престъпен менталитет. Може да си просто хакер, кракер. Но хората, които наричахме хакери и кракери, вече са в техните 40. Те гонят 40 или са минали 40. Значи имаме едни тотално нови дигитални поколения, които имат, нека да кажем, суперфлуиден, суперволатилен морал, ако изобщо някакъв, и етика. Кой ги подготвя тях? Ако те са отраснали и преди да са станали на 9, вече са преминали през световните казарми на най-добрите мастермайндове и са тренирани с най-добрите интелектуални противници, мислите ли всъщност с какво имаме да се справяме след 10 години, след 12 години? Какво ще правим с морала на тези хора? С тези кибервойници или тези киберпрестъпници, които са завършили преди още да са започнали пълнолетието си. Помислете си, и това са хора, които имат достъп до свръхкапитали, това са хора, които имат достъп до невероятен черен пазар и съответно парамилитаристични групи, финансови групировки от цял свят, включително престъпни сдружения от страхотен мащаб. И няма нужда да влизам в дълбочина, но има пазари, които са свързани с Украина, с Русия, с Палестина и Израел, с САЩ, разбира се, и така нататък. Невероятни неща има в така наречения черен интернет, за който повечето от нас никога не са чували. Така че помислете си, всеки, който изследва вече лабиринтите на подземните светове, се свързва с подземните лабиринти за един свят, за който просто наистина ви е бедна фантазията. И има една, не знам как да нарека, телевизия или организация, която прави VICE, се казва. V, английско V, I, CE, вице, все едно, четете, както вице-президент. Просто в тази телевизия може да видите неща, които не ви се вярва, че съществуват в този свят. И съответно всички ужасяващи неща в света, за които всеки от нас се притеснява да мисли. Трафик на хора, трафик на оръжия, деца, всякакъв вид престъпност от най-безобиден, но най-кошмарен тип, всичко това е... Просто едно му е, в момента е на стероиди. Okay? И то е станало чудовищно. И там някъде, разбира се, той има достъп до нас, той има достъп до
последната подробност от нас и разбира се всеки един от нас и децата ни и близките ни имат достъп и са изложени на влиянието на всичко това. И те са буквално на няколко хода разстояние, те са на няколко преместения на пръстите си, няколко букви и влизания съответно в някои адреси. Просто наистина на един дъх разстояние. Така че много е интересно времето, в което живеем и на нас ни е важно да развием този вид разбиране, което ако и да е вечно, в момента наистина е, как да кажа, наложително да адресираме и като проблематика и най-вече да развием умения, да развием качества, да се справяме с тази система. И така, този интегрален аз бива силно експлоатиран, надявам се да бъде сега по-разбран от преди. Ако тази интерлюдия ви се струва грамадна, неочаквана и ненужна, ето на 25-та минута ще говорим по конкретиката и съответно по илюстрациите, които виждате съответно на този екран. Това са диаграми, които съм използвал, разработил, разбира се, за да можете да ги коментирате. И много се надявам тези, които работите с групи, деца, младежи или с преподаватели и психолози. Много ви моля, имайте го предвид. В дигитален вид също го имате предвидено, т.е. тези файлове ги имате. Молбата ми е да обсъдите тези с себе си, с колегите си, разбира се, с учениците. Тези варианти. Във всяка илюстрация всъщност имате някакъв вид ситуация. Във всяка илюстрация имате ситуация. Това са казуси и съответно ние имаме да ги разбираме. Имаме да ги обсъдим. Да осветим тъмните територии, да насочим прожектора натам или да насочим фенерчето си натам, както искате. Но ние имаме да обсъдим всичко това, защото то може да обясни много от това, което се случва в света. Доскоро тероризма не беше част от света ни, но, както виждате, вече става. Има доста неприятни явления, които така или иначе приближават. И да, ние всички се надяваме правителствата да намерят решение между правителствените организации и глобалните организации, които въдворяват ред, законодателните също, но виждате, че има неща, които те няма да могат да направят. Ще трябва ние, децентрализирано също, да направим своите усилия, да се научим да разрешаваме тези теми, да ги адресираме. Разбира се, че се надяваме да идват добри политики при нас, все повече и повече нещата да се нареждат, но нека ние да направим своите стъпки също в тази добра посока. И така, хайде да погледнем заедно тази диаграма, която адресира емоционалния аз. Условно, емоционалния аз е част от нас, пак казвам, то е в момента една фигурка в жълто. И така, имаме аза си, такъв какъвто го възприемаме, но имаме и така речния емоционален аз. Сега ви обръщам внимание върху това изображение. Имате жълта фигурка, която е по-голяма от сивата. Сивата, нека да кажем, е обичайното ни разбиране за човек. Този човек може да е човека до нас, този човек може да сме самите ние. И има една друга фигурка в тази проста диаграма, където жълтото човече е много по-малко от сивото човече. И така, в един случай фигурата е по-голяма, в другия случай фигурата е по-малка. И така, някъде там и ти и аз, това сме ти и аз, и ти и аз сме хора, това сме някакви човечета, някакви фигурки. Обаче, това, което не се вижда, ние може би виждаме костюмите, или антузите, или той, както там ходим, ежедневното ни облекло, може би виждаме лицата, прическите. Има неща, които виждаме, забелязваме. Дали човека е напълнял, примерно, или отслабнал. Имаме вариант дори да видим дали е така, имал трудна нощ или се е наспал добре, дали е освежен и подмладен или евентуално е уморен и състарен. Но има неща, които не се забелязват. И тук на картинката е точно това емоционално аз или емоционално тяло, емоционалната фигура, същество, които там някъде са. Давам ви следната хипотеза. Щастието и нещастието в живота са функция на всеки един от нас от ето това, колко е голяма тази фигурка. Това, което имаме да мислим, е, че всъщност има хора, които не са в контакт с чувствата си. Има хора, които се пазват от чувствата си, те се пазват от чувствата на другите, охраняват се, много често отричат емоциите, бягат от тях или са агресивни към тези емоции. Макар, че агресията сама по себе си е функция на някакъв вид емоционалност. Има хора, които са крайно агресивни към
към определени, айде да кажем, форми на, на емоция. Защо ходим на, на балет, на опера, защо ходим на концерти, защо четем книги, защо гледаме филми, клипчета, заради емоционалния аз. Изкуството, медиите, всъщност, подхранват емоционалния аз. Помислете си, защо обичаме да гледаме красиви хора? Защо гледаме красиви, впечатляващи изпълнения? Защо гледаме спорт? Заради емоционалния аз. Ние се храним от тези гледки, ние се храним от мелодиите, ние се храним от думите. Нашия емоционален аз се храни. Ние може би не пълнеем видимо от това, че слушаме много музика, но нашия емоционален аз може да е много голям. Човек може да изглежда като нормално момче, но той слуша някакъв вид музика. Дали това е хип-хоп, дали е R&B. Ние трудно ще разберем, освен ако той не е издънил слушалките си, нали? Дали това е black metal, или някакъв вид hard rock, или industrial, или каквото и да е. Окей, най-различни музики може да има, но видове музика, но каквото и да е направлението, ние в крайна сметка развиваме някакъв емоционален аз, в някакъв емоционален свят, който е функция на групата, която човека слуша, или групите автори, които чете, комиксите или съответно филмите, които гледа. Помислете по този въпрос, емоционалния аз. При някой от нас емоционалния аз е потиснат, той е малък. При някой от нас емоционалния аз е раздут и той е много голям. Човекът, който потиска емоциите си в реалния си, нека да кажем и в ежедневието си, може да се окаже, че ги раздува някъде другаде. В четене, в слушане, в хоби. Може би този човек гледа непозволени картинки, ужаси, някакъв вид еротика. Нали? Може да има тайния му живот. И повечето от нас има такъв тип тайен живот. Независимо дали той е скандален или най-обикновен. Но ние някъде компенсираме. Дали играем шах или каквито идеи игри, или се занимаваме с хазарт, но този емоционален аз е свръх важен. Когато говорим за превенция, на хигиена, на здраве, ниво на здраве, ниво на хигиена. Когато говорим за превенция на субстанции или превенция на насилствено поведение, ние трябва да имаме този емоционален аз предвид. Затова са ни нужни и часовете по емоционална интелигентност и обсъжданията в полето на емоционалната ни интелигентност. За нас е важно да бъдем емоционално рефлексивни. Ние имаме да рефлексия, отражение. Рефлексивен. Някой, който отделя време. Аз ви препоръчвам да е всеки ден на емоциите, които изпитва. И така, ние можем да сме в час. Ние можем да сме адекватни, ние можем да разбираме емоциите си. И е редно да го правим. Ако Ариана Гранде разбира или Джастин Бибер е рефлексивен за емоциите си, те са прекарали време с... или Селена Гомес, окей, или някои от популярните хора на екран, те разбират това и си личи. В говоренето им си личи, че те са емоционално интелигентни. Много е важно и ние да сме емоционално интелигентни. Защо? Всички около нас участват в надпревара за внимание. И ние също може да не знаем, че ние се състезаваме с някого, но се състезаваме. Попитайте се защо не ви чува човека в кухнята, примерно, докато му говорите нещо. Попитайте се защо говорите някого нещо, а той не ви обръща внимание. Попитайте се защо децата имат тройки и четворки и защо толкова зле се представят на изпитите. Външно оценяване, матури и така нататък. Защото ние преподаватели, учители, родители, сме загубили в надпреварата, в която дори не сме знаели, че участваме. Okay, защо не сме толкова впечатляващи? Защото някой друг впечатлява повече от нас. Защо не сме толкова ангажиращи? Защото някой друг ангажира повече от нас. Това, че не искаме да си дадем сметка, или че ни е гадно, или че ни е страшно. Okay? Помислете си за нещо елементарно, което може би сте забравили някой от вас. Нарича се ревност. Помислете си за ревността. Какво означава да ревнуваш? Например, ти си имаш приятел, говоря ви за така универсална ревност. Ти си имаш приятел, приятелка, говоря за приятел, като приятел, не като гадже. И изведнъж този приятел започва да си играе с някого повече. Приятелят ти или приятелката ти почва да обръща внимание на нещо повече. Може да е хоби, може да е спорт, може да са родителите им, може да е някой друг, който има по-готини дрехи, или по-готина играчка, или е по-занимателен, така или иначе той има нещо, тя има нещо, което ние нямаме. Човекът, на който държим, на чието внимание държим, време да държим, съвместно прекарано време, качествено време,
човека или хората, на чието съвместно пространство държим, пространството на заедността са ни важни за изведнъж или не изведнъж, постепенно започва да прекарва все повече време и да инвестира все повече ресурс в друга връзка. Не ви говоря за близка връзка, в смисъл на интимна, пак казвам приятелство, елементарно приятелство. И сега ви връщам на ревността. Кой от нас не е изпитвал такава ужасна ревност? Кой от нас не се е чувствал предаден? Надали. Единственият шанс, евентуално ако си някаква топ звезда, супер знаменитост от малък и по-скоро ти си зарязвал хората, а те сте ревнували. Окей. Ако за вас не е била болезнена темата, помислете си, имало ли е някой, който вас ви е ревнувал? Защото вие имате по-интересното нещо, защото се занимавате с вашия спорт или вашата музика, или защото с родителите си ходите на места, или защото вие си общувате с готините. Ето аз съм такъв, който, такъв тип, който постоянно си търси нещо по-готино. Това означава, че аз постоянно зарязвам хора и предавам хора, нали? Те чувстват ревност. Аз нямам проблеми с ревността, аз си намирам по-готиното нещо, по-готиният човек, по-готината група, по-готиното занимание. И така, вие сте... Естествено всичко е смесица, т.е. ние всички сме и обект, и субект на ревност, и обект, и субект на такъв тип, в кавички или не в кавички, предаване, предателство. Но помислете си, ние всички сме и желани, и не толкова желани, желани и желаещи, и търсени, и търсещи. И така, ревност, помислете си за ревността. Ние биваме предпочитани, но по-малко предпочитани. Ние биваме приемани и по-малко приемани. Ние биваме отхвърни и по-малко отхвърни. Но защо не ни вървят нещата? Аз ще ви кажа. Защо? Защото някой друг предпочита някого другиго. Или група от други хора, за които ние може да знаем, може да не знаем. Едно е, както в народните песни, да разбереш, че твоето ливе си има друго ливе, или докато ти жадуваш да се запознаеш с някого или желаеш неговото време, или приятелство, или съдбата, този човек да си подели с тебе, ти виждаш, че той има някой друг. Окей, евентуално един и двама души, в най-лошия случай, сега имате десетки и стотици, пред които нямате никакъв шанс. Вие имате някакви тотални киборги, вие имате тотални, как да ги наречем, точно както на времето има такива свръхсъздания, може да са от вода, от въздух. Вие имате някакви странни създания, за които не знаете нищо, но независимо дали става въпрос за змей или за някакво вълшебно същество, някаква фея, веда или както и да се нарича, бяла, черна, те са изкушили човека, на който вие държите, на който държите, и той вече общува с тях. Или, докато вие искате приятелството на някого, той ходи на война в въображаем свят и прекарва по 4 часа или по 10 часа на денонощие в избиване на стотици, на хиляди, не знам какво, извънземни или просто лоши хора, не знам, в Ирак, в Афганистан, може би избива руснаци или дагестанци или американци или хора от чуждестранния легион. Някой е похитил човека, на когото държите. На когото държите. Говорим си за емоционалния аз. Разбирате ли? Емоционалния аз. Вие имате ли шанс да споделяте едни и същи интереси? Обърнете внимание. Напоследък, аз мога да ви го кажа, от 2-3 години се занимавам по-сериозно с медии. Напоследък на класическите, в кавички, медии не им върви. Като класическа медия, да кажем, тип радио, телевизия, вестник, списание, медиите, които вървяха преди 20-30 години. Напоследък хич не им върви. Защо? Защото се конкурират с първо глобалния пазар и след това с нови и нови хора, групи, организации, които излизат и които ги бият много на нула. Нямате шанс. Вчера видях, Националното радио имаше примерно някъде 30 или 40 гледания на живо, говорим за неделя 150, например. Междувременно друг канал имаше 1500 или 1800 зрители лайв, реално време. В момента, действително, водещите на шоу програми от цял свят се конкурират за някакво внимание. И на медиите не им върви. Защо не им върви? Защото идват непрекъснато новите, най-новите играчи и организации, корпорации или гении, дори много талантливи хора, които абсолютно превземат вниманието на всички. И така, емоционалният аз си има своя етика или пък няма такава. Емоционалният аз може да е хиперактивен,
И между другото, забележете колко все по-емоционални стават хората наоколо. Може би не открито и може би не веднага, но вижте колко бързо ескалира емоцията. Децата в училищата пък още повече. Емоционални, аз е супер активен. Една от причините също е, че хипертрофиралите емоционални азове на артисти, водещи, блогъри и така нататък, екстремисти или занимаващи се с екстремни спортове, превземат вниманието им. Те стават основни модели на подражанието. Хора, които имат преувеличена експресия, нека да ги кажем, хора, които са сценични хора. Нали? Ако видиш човек с сценично облекло и сценичен грим, може да ти призлее и си казваш, ти нормален ли си? Но обърнете внимание, сценичният грим и поведение са преувеличени, те са умишлено хипертрофирали, те са хиперекспресивни. Защо? Защото в една голяма зала, да кажем за 500 човека или за 1000 души, публиката трябва да може да вижда. Тези преувеличени жестове не са случайни, те са функция на някакъв вид отдалеченост и аудиторията съответно поглъща тази хипертрофирала емоционалност, която бива умишлено демонстрирана с някаква цел. Независимо дали си финансово или просто емоционално. Но, пак се връщаме на този емоционален аз. Двама души, всеки двама души, които си общуваме, всеки две фигурки всъщност, всеки две човечета, имат там някъде и друго човече. И така, ние не сме просто обикновеното аз. Ние сме онова жълто аз. И то може да е много, много голямо, може да е малко. И така, емоционалният ни живот е ключовия живот и нашето щастие. Но и кариерата ни все повече е функция на този емоционален аз. Отношенията с близките, ученето ни, те са функция на тази емоционалност. В момента какво се случва в успяващите образователни системи? Те все повече и повече ангажират децата на принципа на социалната мрежова активност и на емоциите. И съответно, кой е успешен, който е използвал това, от което децата така или иначе се интересуват и това, с което те се занимават. Игри, надпреварвания и всяка вид активност в социалната мрежа. Така че помислете за това. Доколко оценяват емоционални аз и съответно хората, с които взаимодействате. Колко голям емоционален аз имат. Хората, които са с по-събрани емоции и имат по-консервативно образование, по-рестриктивно образование, може би имат мъничък емоционален аз, който не е доминиращ. Има хора, които пък са супер захранени. Имат супер емоционалност. И тогава тези хора имат съвсем друга представа за емоциите. Някои имат слаби емоции или слабо влиятелни емоции, други имат силно влиятелни емоции. Помислете с това, посъдете го, защото различията, браковете се базират на това, връзките се базират на това, приятелствата се базират на това, нашите харесвания и нехаресвания, симпатии, антипатии, враговете ни, съюзите ни също, войните, които водим, каузите, които поддържаме, те всички се базират точно на този емоционален аз и на тази диаграма. Така че затова отново ви обръщам внимание на тази илюстрация. Моля, обърнете внимание, осъдете това. Много е важно да оценяваме позитивните и негативните емоции. В един хипертрофирал емоционален свят или в една хипертрофирала емоционална активност, ние живеем в такива условия всеки ден. Помислете по този въпрос. Негативната емоция ли е по-влиятелна или позитивната? Как сме настроени? Аз ще ви кажа в заниманията ми поне 15 години като и психолог, и някакъв вид мотиватор и треньор на хора, инструктор в организация, аз мога да ви кажа. Особено ако не са тренирани, ние хората и те, большинството от хората, 95%, 99% от хората, общо взето са податливи и биват управлявани от негативната емоция. Тоест, дори да имаш позитивни стимули, ти си склонен, аз съм склонен да реагираме на негативните. Може да имаш 10 към 1 позитивни събития или животът ти да е окей. Всичко да ти е наред. Едно негативно нещо да имаш и то моментално ти обръща колата. Така че помислете по този въпрос. Ние сме презадоволени от позитивизъм. Ние живеем по-добре от всякога. Ние имаме повече позитивни причини. И едновременно с това много малки негативни неща почва да ни обръщат каручката. Да ви припомня за приказката принцесата и граховото зърно. Все повече и повече модерният човек става като тази принцеса. Тя може да има 9 дюшека и въпреки това граховото зърно под последния да я убива. И между другото искам да кажа, че това е един от проблемите в психиката на богатите, успешните хора
и лидерите, които покриват все по-големи и по-големи дистанции. Хората с големите постижения. Те все повече и повече стават като принцеста и граховото зърно. Така че, ако не сме специално тренирани, това, което ви обръща внимание, че негативната емоционална активност е по-влиятелна и доминираща, отколкото позитивната емоционална активност. И така, когато се развиваме емоционално, за нас е много важно, освен да развиваме етика, да развиваме рефлексия, да можем да управляваме тази емоционалност. И особено за нас е важно да развиваме и хората наоколо, и особено децата е важно да развиват позитивизъм. Позитивизъм, който не говорим за позитивизъм на хора с много слабо развит емоционален аз, но ние трябва да развиваме позитивизъм и етика на хипертрофиралия, супер експресивния, мега активния емоционален аз. И мисля, че това е една от най-важните задачи в момента на това съвремие. Окей. Добре. Социалния аз. Има хора, които, обърнете внимание, пак картинката е простичка, повтаря се едно и също нещо. Има хора, които са свръхактивни, свръхсоциални, можем да кажем, че тези хора са екстровертни. Те обичат да се срещат с хора, обичат да се прегръщат, те демонстрират как могат да се целуват с всеки, приятелски там или по някакъв друг начин, нямам представа. Хора, които са outgoing, които ходят навън в света, които се чувстват самоуверени, които чувстват, че имат какво да дадат на света, обичат партията, обичат да излизат, обичат да се разхождат, обичат да обикалят. Най-вероятно това е функция на тяхното обкръжение, може би на тяхната среда. Има хора, които абсурд да излязат. Нали? Това са стайните растения или увивни, стенни, пълзящи растения. Това са малките, крехките, хората, които не им се излиза, интровертите, хората, които ги е страх, които се притесняват да говорят пред другите, да бъдат центъра на внимание, да ги търси някой за нещо, да ги пита, да ги интервюира дори. И така, интровертния аз, слабо изявения социален аз. Виждате ли? Маничката фигура. Тоест, ние сме равни, но аз и ти сме различни. И част от интелигентността на всички нас, в емоционалната интелигентност, това е много важен компонент. Това е втората фаза. Да разбираш себе си е първата фаза, да разбираш другия е втората фаза. Да възприемаш е първа фаза, да изразяваш е втора фаза. И то информирано, осъзнато, добронамерено, позитивно. И така, ние имаме различно ниво на социален аз. И онова, което е награда за едни, може да е шокиращо наказание за други. Така че обсъдете го помежду си. Аз лично мисля, че това е много важно в семейството, да бъдат осъзнати, да бъдат обсъдени между родителите. Аз, който вече съм на 40+, когато го обсъждам с родителите си, това е съвсем различен свят. Колко много неща си идват на място, колко много неща разбираме, когато си кажем, виж, според мен ти си така, а на мен ми се струва, че аз съм такъв. И тогава майката и баща ти казват, абе, не е вярно това, бе, ти какво, ти се побъргал, какво говориш, ти си съвсем друг. Обърнете внимание на хората, които се развеждат или се разделят. Те казват, о, аз съм живел с непознат, или аз нищо не съм знаел, или ти нищо не знаеш за мен. Да, ние нищо не знаем, нито за себе си, нито за другия. Дори 60 и 80 години да живеем. Много малко от нас се познаваме. И така някъде там на храма в Делфи, на посетен на Аполон, пише го, познай себе си, но това, че имаме повеля от мъдреците на древността да познаем себе си, означава ли, че ние я изпълняваме? Първо чували ли сме я, после изпълняваме ли я? А това да познаеш другия? В Библията пък, в Новия Завет, Исус Христос казва, обикни. Лесно ли е да се познаеш? Лесно ли е да се обикнеш? Лесно ли е да обикнеш свръхестественото или света, или божественото, ако вярвате в това? Лесно ли е да познаеш себе си и да обикнеш себе си? Аз мисля, че на повечето от нас ни е по-лесно да обичаме както се обича малко бебе или малко куче или малко лукче, някакво малко растенице. По-добре да го обичаш и по-лесно е да обичаш някого, като не го познаваш. Много по-трудно е, нали? Да го познаеш и тогава да го обикнеш. И така, този социален аз също има да бъде изследван. Голям или малък, активен или пасивен, позитивен или негативен. Физически аз, нещо много важно. Особено в пубертета, обърнете внимание, голяма част от жизнените стратегии са функция на този физически телесен аз. Хората, които имат силни, мощни тела, експресивни тела, влиятелни, въздействащи тела, хората, които са ефектни, разбира се, може би функция на спорт, може би функция
на съдба на мама и тате, на генетика или там на някакъв вид отношение или на подражание на определени модели. Но обърнете внимание, някои имат много силно въздействащ телесен. Аз просто тялото им говори, тялото им е основния актьор. Хората, чието тела работят, нали, в добра посока. Практически целият им свят става функция на тяхната добра външност или на тяхното силно тяло. Хората, които тормозят другите, спортистите, хората с големи постижения, побойниците или както я се нарича, хората с активно тяло, хората, чието тяло си се, не само си се представя добре, то дето се викаш, се погрижи за тях. Целият им живот ще осигури. Хората с силен физически тяло, аз, и хипертрофирал, нали, свръхразвит аз. Тези, които са инвестирали и чието родители са инвестирали в физическото развитие на това дете и култура от ранни години, на този физически аз е толкова мощен. И при други от нас, при които физически аз е просто някъде там. Ние предпочитаме да не се срещаме с него. И понякога, нали, там в туалетната или докато си мием зъбите или докато притичваме покрай огледалото, евентуално ще му обърнем внимание, шокирани, ужасени или надявайки се никой да не ни закача за нищо. Помислете по тези въпроси. Физически аз на децата, когато е слабо развит, те имат една жизнена стратегия, едни отношения. Социалния аз бих казал, че е функция на физически аз много често. Не по-малко, особено в училище. Физически активните доминират. Интелектуалния аз. Последно с това завършвам. Интелектуалния аз, който толкова малко подценяваме. Интелектуалния аз при мислителите, философите, децата философи или пък възрастните философи. Толкова слабо бива ангажиран, учещия аз, учебния аз, толкова рядко бива адресиран. Но всъщност този аз, който реално бива обучаван, защо си струва да занимаваме с образование, защо си струва да учим, защо е ученото до живот, защо си струва да не спираме да се обучаваме и след висшето образование. Не само вие нямате да учите децата да минават висше образование, вие имате да учите децата да се учат до края на дните си, да станат пенсионери и да продължават да са студенти, вечни студенти. Ние имаме да обучаваме населението или близките си и себе си да бъдем наистина вечно учещи се, постоянно квалифициращи се, постоянно развиващи умения и постоянно преквалифициращи се. Защо? Тъкмо заради този интелектуален аз. И така, най-влиятелните хора в света имат много голям интелектуален аз, който е пъти по-голям естествено от техния аз. Кой е неуспешен човек и кой е необразован човек, кой е социално неучастен, ако щете, този, който не се е развил. И това най-важната задача за всички нас е да променим образованието си, да променим точно този интелектуален аз, да го захраним, да го култивираме, да го променим и количествено, и качествено. И така, в интегралния аз, с всички тези азове, помислете си един човек, който живее предимно в главата си, в мислите си, в интелектуалните светове и един човек, който живее в физическия свят. Докато интелектуалният тип интелектуалства и размишлява, физически активния, физически си действа, нали така? И така, докато едните мислят и живеят в мисловния свят или в виртуалния свят, на книжките или евентуално на идеите, някой друг пък физически взема все повече и повече пространство и доминира. Не се очудвайте, че страните са такива, каквито са. Не се очудвайте, че в някои страни физически активните, силните, включително престъпните, доминират всичко. Не се очудвайте, че хулиганите определят условията. Това е естествено. Това е точно заради тази активност. Така че да осигурим превенция е функция на тази етика, на това образование, това разбиране, за което говорихме. Желая ви много успех. Надявам се този интегрален аз да е много обогатен. Предайте нататък тези 54 или 55 минути, които имате в интернет. Благодаря ви за това, че споделяте графиките и на всички вас, които ги споделяте и обсъждате в семействата си, с децата си и разбира се, особено на преподаватели, възпитатели и психолози, които поставяте тези теми в класовете, за които отговаряте и за общностите. Желая успех на всички, естествено на кампаниите ви, успех на всички, които сега изпитвате, успех на всички, които кандидатствате или които бивате изпитвани, естествено на родителите. Доскоро, продължаваме нататък. В този канал е пълно с образователни материали от интегрален тип. Хайде, доскоро!